Отряд доброволци в казанлъшкото село Горно Изворово ще подпомага опазването на селскостопанската продукция и ще работи за предпазване на местните посеви и гори от пожари. Доброволците ще подпомагат и дейността на местния пъдар. Доброволческият отряд е създаден с цел опазване землището и подпомагане дейността на пъдарите, защото всички знаят, че пъдара е на 8 часов работен ден, само през работните дни, когато работят и кметствата и общината. Напоследък сме обект на постоянни набези от преминаващи дървосекачи и не само дървосекачи и билкари, които освен че събират билки и искат дърва, влизат в имотите на селените, където се произвеждат зеленчуци и всичко необходимо за домакинството. Имаме и един животновъден обект, който също има нужда от такава допълнителна охрана. И по идея на младежи, които гониха веднъж билкари, предложиха заедно с полиция и с общината, координирахме действията и решихме да създадем такъв доброволен отряд от 10 човека, които ще дежурят целогодишно, като идеята е дори и в работни и в почивни дни, когато някой е навън, нали, по нивите и види нещо нередно, да ни сигнализира и да продължаваме да действаме по законов ред, а не да правим нарушения, нали, да излизаме от рамките на закона. Отрядът се състои от 10 души, които дежурят целогодишно. Идеята е в работни и в почивни дни те да се отзовават на сигнали, като последващите действия ще бъдат съобразявани с закона. Мъжете са екипирани със светлоотразителни жилетки, на които е написано доброволен сътрудник.